Хайде да отидем заедно в DM. Имат много сладко място за животинки. Реших да си взема този биосок, да видим дали ще ми хареса, понеже обичам манго. Винаги си вземам това кокосово масло и с него си правя скраб за тяло. Така, отново манго чипс. Не съм го пробвала, а вие? Женски витамини. Много интересно. Доста с... също на нормална цена. Алоe вера вземам си, защото редовно ползвам за тяло. Лично тази съм я купувала няколко пъти. Някой пробвал ли е протеиновите им кремчета? Изглеждат на калории супер и цената е нормална като в супермаркетите. Да се взема ли? Имат и различни желирани бомбони, също така близалки, сигурно са страхотни за деца. Не знам дали да ги пробвам. Желираните бомбони, ето може да видите колко калории са на 100 грама. Изглеждат готино. Ами този сироп, за какво бихте го ползвали? Аз не съм ползвала сироп всъщност като вкусител на нищо. Може би за десерти. Вземам си от тази маска, защото виждам, че е супер популярна в момента. Даже две, за да съм сигурна дали стават. И така и за краката, защото трябва да сме в розов вайб. Едно огледалце реших да си купя. Има различни видове на 2,55 за дамската ми чанта. Има и в черно, но лично аз не бих си взела черното, защото нещо не ми хареса. Има и с пеперутка. Слагам си го в едната дамска чанта, а пък другото в другата. Стиг за грижа за ногти на балея. Някой ползвал ли го е? Мисля да си го купя да пробвам да видя.